Професор Герджиков, честит 130 годишен юбилей на Софийския университет. Благодаря, това е голям празник за България, защото е началото на висшето образование преди 130 години. Страхотно събитие днес, поздравяваме ви. Аз обаче искам да насоча вниманието ви към една по-друга тема. Следите казуса с правителствена болница, университетска болница Лозенец. Правителството има намерение да я преструктурира. Как ще се отрази това на медицинския факултет? Още не знаем, защото не знаем за какво преструктуриране става дума. Единственото, което до сега е юридически факт, е, че Министерски съвет е внесъл предложение в Народното събрание болницата да не бъде към Министерски съвет. Тя не е правителствена болница, 80% от лекуващите се пациенти са всъщност просто граждани. Ако Министерски съвет е решил вече да няма такъв контингент, това е един от начините, има и други начини да се преустанови това. Ние не знаем какви ще бъдат последствията, затова има притеснени родители и студенти. Говорих с министъра на образованието и науката и министъра на здравеопазването и двамата ме убедиха, че ще направят всичко възможно да се разбере веднага какъв е плана на правителството и да се разбере веднага, че няма никаква заплаха за медицински факултет. А студентите в социалните мрежи готвят дори протест. Надявам се, че веднага след тези срещи те ще бъдат успокоени, когато видим какви са всъщност плановете на правителството. Смущението им идва от това, че имаме един акт, от който не са ясни последствията. Трябваше да се излезе с цялостна концепция, за да е ясно от самото начало. А когато това намерение е обсъждано от правителството, някой вас за консултация, да речем, потърсил ли ви, разговарял ли е с вас по този въпрос? Не, не се консултираха с нас и не бяхме уведомени. Това е причината за подобно недоразумение. Надявам се, че до понеделник ще изясним напълно нещата.